6. Българката и Кони Перино Швейцария са трети поставени в схемата на двойки и в първи кръг ще срещнат представителките на домакините Ана Богдан и Йоана Богдан. Новосъздаденият футболен клуб Локомотив София 1929 се надява да вземе стадиона в квартал Надежда за ползване. Това обяви собственикът му Иван Василев, който със свои съмишленици решиха да основат новото дружество, правоприемник на стария Локомотив София. Една от основните цели е да бъде спасена детско-юношеската школа, в която имало... защитник Ясим Амрауи подписа 3-годишен договор с Локомотив Пловдив. Ясим Амрауи е юноша на френския Нанси, след това е бил във втория тим на Реймс. Играе като централен защитник и като ляв краен бранител, става световен шампион с националния отбор на Франция до 17 години.